България? Вулкана в Исландия, за който няколко пъти вече говорим, е изригнал за 10-ти път през последните 3 години. Близо до столицата Рейкявик, в нощта срещу сряда, избълвал е фонтани от лава облаци. Дим, кадрите са много наистина зрелищни. Експертите предупреждават, че това няма да спре. Има ли опасност за хората в района или са евакуирани на достатъчно отдалечено разстояние? Как действат властите? Какво е да живееш сред потоци от лава? Ние ще включим нашата сънародничка Даниела Антонова, която живее в Исландия. При предишни изригвания ни е разказвала изключително интересно как се справя ситуацията. Не знам думата дали е подходяща в случая. Интересно за хората, които на място го преживяват. Отдалече изглежда като кадри от научно-популярен филм. Какво е ежедневието на хората там? Даниела, ще включим отново. Здравейте, радвам се да се видим отново. Здравейте, нека най-напред да припомним за нашите зрители колко близо сте вие до вулкана и да ни кажете да, спокойно ли е след това последно изригване, има ли много сериозни щети, има ли евакуации, каквито сме виждали назад във времето при предишни изригвания на вулкана. Добро утро! Добро утро! Здравейте на всички! Поздрави на милата родина! Намирам се на разстояние около 30 км от вулкана или по-малко, но все още мога да се насладя на красивата и зловеща гледка от мястото, където живея, на пламъците и лавата. Така че може да се каже, че сме сравнително близо. Тези изригвания, които наблюдаваме, това постоянен процес ли е на излизане на лавата или като кажем изригване си представяме еднократен залп и след това затишие за известно време? Ами за сега не е еднократен залп. Пламъците се издригват постоянно. Може да се видят, особено ако се намирате на по-равно високо място. Може да видите как пламъците се издигат в небето и сиянието от лавата. И особено сега, когато имаме по-продължителна тъмна част на деня, това е наистина лесно да се забележи. Включително тези гъсти стълбове от дим. Хората и вече са изведени, нали? Няма никой, който да е застрашен, да е в опасност или лавата превзема нови територии? Изключително се радвам да кажа, че никой не е в опасност. Но в опасност е много известния курорт Синята лагуна, който може би доста хора са чували или са прочели някъде. Целият паркинг, почти целият паркинг е безвъзвратно унищожен от лавата. Също и сервизни помещения са изгорели от лавата. В момента има екипи на гражданска защита, които работят неуморно за предотвратяване на по-големи поражения с багери, с булдозери, съжалявам, с големи фадроми. Отново изкопават диги и се опитват да запълнят празнините, които са предизвикани от промяната на повърхността на земята при изригванията, за да не допуснат това да се случи. Но то е факт. Гриндавик всички са били евакуирани на 20-21, тъй като вулкана е изригнал около 11-14 минути късно вечерта, почти през нощта. Имало е сирени, така че хората са били подготвени да напуснат колкото може по-бързо. А те всъщност останали ли са много хора? Гриндавик е най-близкото населено място, нали така? Там да. Имаше пострадали къщи, хора така или иначе го напуснаха. Сега каква част от населението продължава да живее там и се налага при поредните изригвания да се евакуира? Ние голяма част са останали по разбираеми причини. И те трябва непрекъснато да се евакуират. Както спомена, хората са обезщетени от държавата с 90% от реалната себестойност на жилищата им, така че са имали възможност да закупят жилища другаде или да се преместят и да се опитат отново да възстановят нормалния ритъм на живот. Да. Но разбираемо, че по-възрастните хора е трудно да се разделят с местата, на които са живели. Имало е симпатична двойка през изминалата нощ на изригването, която дори след намесата на полицията отказала да напусне дома си. Свикнали се с този имот. Кажете ми, Даниела, учените и властите имат ли ясна прогноза до кога може да продължи това, което се случва? Какви нови площи може да завзема и да опустошава тази стихия? И въздуха,
той подходящ ли е за дишане в тази ситуация или има опасност за всички? Ами, много е, както съм споменавала преди, много е трудно да се прогнозира природата на вулкана. Може да изригне по всяко време, с различна мощ. Лавата може да потече във всяка една посока, ако нови пукнатини се образуват при следващото изригване, защото, както знаете, той е един доста голям тласък, за да може тази лава... Въпросът е, с години ли може да продължи това или се очаква каквото е текло вече да се поистича и да приключва на този етап? Или никой не дава такъв тип прогноза? Никой не дава такива прогнози. Хората казват, че специалистите, имам предвид, може да продължи следващите 10 или 100 години. А въздуха? Въздухът, да, това е следващото, което исках да спомена. Въздухът е замърсен. Сега няма как това да го пропуснем като факт, при условие, че знаем колко много химикали и особено сяра съдържа дима от вулкана и също газове. По принцип, полицията изпраща съобщение и послание, че е хубаво да държим прозорците си затворени и да се опитаме да стоим в затворени помещения. Особено сега, когато видях последните прогнози в района на Рейкяназбайр, където аз живея, Вогър и Сварценги, и хората са подготвени. Но слава богу, ние живеем в доста ветровита държава, така че тези замърсявания могат да се разнесат бързо. Добре, Даниела, благодаря ви. Беше ни приятно да ви видим отново, макар и пак по този повод. Пожелаваме ви спокойствие. Поздрави от нас. На вас. Благодарим на Даниела от Исландия. Нещо като наш кореспондент стана тя във връзка с това, което виждаме.